Искам силна борба от вас, днес искам да ги... Марта не се ли раздава? Йоанне, свали си ръкавиците, като се поздравя. Благородна девица. Като дама, нали, така, от висшето общество. Кацна. Кацна. Снима хидросамолет, другото може да го скрие. 20-37. Да. По-поднесла, ако снимаме и не, ще оставиш? Да, ако минаваме оттам. Айде, туристи. Йоанне, не така ще си измориш от дебнене. Нашите нямат сила. И сила нямат и бързина. Де отидаха всичките... Той направи кръг и продължава да набира височина. Той е копонясвал нещо с нощи, Красимировия. Явка, връщай, Явка, връщай! Това задържа. Обаче пък даде пас безценен, нали? Безценен пас даде това дете. Я ли какъв пас даде? Ние не ги умеем тия работи. Не ги разбира, защото не ги умеем. Видях в коридор. Пас в коридор му викат това. Айде опълченците да ще. Ма тръгни бе, Марти, към топката. И с гърдия спря. Ми да, а Марти избяга, надявайки се, че мине. Да. Ама те не минават обикновено. Липсва ни бразилския пясък. Пясък е на Ево Красимиров помни къде отиша. Виж как го вратна. Не, бързо не! Браво! Хубав пас. Браво. Засада. Имаше една засада, която не е свирна.
Имаше една засада, която Аз гледам все пак навиците. Аз тях гледам, не гледам нещо. Навиците, пасове. Скараха ли се нещо? Какво? С засадата, да. Офсайд, нали го разбирам. Обяснява им засадата ли? Това е идея, да не случи. Не се крий зад него, Кристияне! Ей го! Стъпете, бе! Браво, я просто го дъвам. Сашко, в центъра си го оставил сам, Сашко! Взе му е. Идва! Абе, дай му на Красимировия, бе, сам беше. Да, Сашко, ма това е търколи топ. Ма той Сашко беше затиснат. Отични и наумели. Тук се трима, там се двама. Абе, къде отидаха и Сашко и Ценов го гонят там, където трябва да гони Дамяна? После... Браво. Мога да извади. Това, което най-не го умеем. Това най-не го умеем. Вместо да... Знам, защо не ги учи. Един да притича, да му подадат пас и той да тръгне. То толкова схващат. Толкова схващат. Не, това е спиране. Идеално спиране за противника. Не, сега извеждане. Изведе го с петичка. Да. Вили го изведи перфектно с петичка. Цък! Видели са, че и ние ги умеем пасовете в коридор? Да. Напълно. Ма той вече дойде. Ето. Тръгва, Цено, помагай! Айде, красиво, ти си! Идеално отработено. Айде се! Сашо, тръгвай напред! Няма фал. Никакъв фал. Никакъв фал нямаше. Браво. Пас е хубав. Това дете го отработи спрямо. Ще е по-добро при другите. Да. Защото те са същото. Какво викаш? Днеска е по-добре нашият подход. Защото... Не, днес ще имат по-малко оправдание. Виж колко са близо. Да. Може той му си изпълзва топката и няма сила да я извади в... Какво? Те са роден 2004, има 3 момче, 2005. Кои това? Не знам кой са. А не, Истанбул. Да.
Ние в момента имаме... Четвърти има 2 или 3 В момента има едно, две... В момента има точно 3-2-5 в момента от нас. О, Сурин, той не ги бе. Айде, вкарайте, бе. Охо, гол. Разгил. Ма нема игра. Ще има кебабчета. Нема игра. Гол е гол, но това не е игра. Не е игра. Кажи му, че баща му на гол майстор е казал, че ако не кара гол няма да има кебабчета. Не е игра това, не е игра. Това е случайен гол. Съвсем случайен гол. Не го са, това е... Дясно, Влади, другото дясно. Той му вика дясно, но той понеже не там се движи, нали? Дясно е тук. Понеже тича да влезе в игра, нали, посоката в момента беше към нашата врата и дясно е тук. Трябва да помисля. Abi iki tane büyük olmaz ki. Tehlike var çalıyor, tehlike var öbürü çalıyor. Не знаят къде да станат. Тук ще има тъчове до края на... Да, това става за тъчдаун се... Защото от нашите никой не може да владее топка, Да. за да я спре. Ако тъче е за нас, пък оттам не може да я взимат. Ай, стига тия тъчове. Това да не е американски футбол. Ако падат тази върха, ще изкарат пак тъч. Корнер, корнер. Не, Не, Гледайте малко да изпусне Милия. но той се ошашкал. То се удари някое момче. Къде се удари? Момчето се удари там някое. Какво? Не разбрах. То отиде ли доктора? Отиде. Нещо там се сблъза и в стената, в желязото ли се удари. На ръката си ли падна? Burada alıyordun gidiyordun rüzgar gibi. Buraya kaçar abi. Ръката си е ударила. Абе, Гривнев бе! Гривнев му е най-лесно да е върни в тъча. Ги пробиха ги. Явката централен защитник пак. Най-накрая ритна, като се едно си закусвал. Така, хубаво го изведе. Бързо, бързо, докато не са се открили. Хайде, Саше!
Браво, Сашко! Първа добра проява. Това беше добро. Ама пак индивидуална. Да, не. Сашко си я взе, той си я проби. Възможно да се пребори. И Красимиров. Той е шило, нали, но той няма сила така. Да продължава да се ходи. Его шилото, иначе е шило, виж. Кристияне! Не краката му, бе! Топката! Ма фал, бе, той отзад го ритна по кръка, защото го... Hepsi oyuncuların yanında. Hoca Yerbek Hoca oyuncu seçiminde yanlış yap. Ben iki maçtan seçtim dedi. Bir tane uzun santraforlar vardı. Onu devamlı oynatıyordu. O bok yapıyordu. Pazarın çocuğuydu. Bir tane orada Ercan diye bir santrafor vardı. Onu oynatmıyordu. Връщай, Явка! Gol atmadı belki ama baktım her hareketi olumlu, tamam mı? Daha tecrübeliyiz. Oynarken o Feyyaz oynatmak cinayet. Ama Feyyaz oynatıyordu. Oyun seçimlerinde bir tane orta sahada, bir tane çıkmaz bir uşak vardı. Topa vurmasın. Ох, спрете е голям проблем. Geçen Almanya'ya Lütfen, biraz geriye. Çizgiden. Nereye aslan? Nereye aslan? Sırtın telde. Ръка. Душвани! Как хубаво е подането. Nereye vuruyor ya? Добри се, бе. Хубаво е подането. Vuruyor da işte. Просто те нямат още сили по вратата. Те пък чискаха с задна ножица да ни вкарат. Лапиовра. Задните ножици няма да ги вкарва, обаче сега да се достигне от вратата. Ама той сега е крило и... Явора, не ме замервай ме с топката. Замервай Красимирови. Ще се крие за теб. Mahmut Afyon mu yıktın lan bu? Оп! Bir numaranı görmedik de. Haydi Яворе! Яворе, Браво, виж как я обърна. Виж как си обърна с гърди напред. Всичко, нищо случайно, всичко е Да бе. преднамерено, мислено, правилно. Това е естествена реакция на изработване на материал. Şimdi mi? Geldi mi şimdi? Yok ya, oraya götürüyor. Да. Да. Браво! Ама малко е... Sakin. Аре, връщайте, бе, не сте разправите кой е сбъркал. Другата страна. Hadi lan sakin ol, sakin. Нека ръката му, бе. Това не е ли аут или там корнер? Не, то се удари в тази града, другата врата, голямата врата. Öne doğru. Git öne doğru. Evet, içeride. Bir tane böyle toplu bir tane kaleci var. Pas, iste ver. Другата страна. Дай на Сачко, бе, изтъкари го Сачко, бе, не така, бе. Втора добра проява. Аз бредобитни прояви. Втора беше тая. Devam. Çık öne. Ayak Mert, acele etme. Yanlış yerden gittin oğlum. Не, бе, Явка. Arkanda. Огледай се.
Paylaşamak var. Hala Две добри прояви сега. За съжаление, еднорък да се стигне с пръстите. Ама блокирали го бяха. Глава, Радо! Sakin Mahmut, sakin. Върни в центъра! Mahmut, sakin. Вляво, от другата страна имаш двама. Давай, давай, Лани! Центъра! Ayak, ayak. Ayak ama, hadi ama. Браво, Сашко. Трета добра проява. Kale var, kale var. Sakin. Ayak bul, Mert iste, Mert iste. Не се разбраха. Az versene. Браво, бе, дай накрая удари. С ЦСКА. Печо и Кристиян също са пратени да Емисари. помагат срещу вечния враг. Емисари. Аре бе, той ви мина цялата защита. Çıkalım, çizginin dışına. Бързо, бе, няма засада от тъч. Минете си местата, Давид! Емо! Емо! Те трябва да се сменят местата, ти изпълняваш тъч. Нито те виждат, нито нищо. Те метнат тъч. Ще ми се смеят, бе. Nasıl olacağım biraz ya? Gel. Pas, pas, pas. Acele etme, acele etme. Pas. Evet. Önünde kal, önünde kal. Atlama, yakın, yakın. Ayak, ayak, ayak tut arkadaşına. Arkadaşına. Devam, al öne. Çık öne bakalım, çık öne. Абе. Стига с тия танежи. Git yakın, git yakın, git yakın. Git yardıma, git yardıma. Та му вика да я фане, че е отбита топка. Това беше отбита топка, не беше пас. Вика му да я фане. Gelme, gelme, gelme. Çık öne, çık öne bakayım, çık öne. Evet. Adamın var, 28'de. Изтегли се напред, така, изтегли се напред. Ма не отивай в засада. И дръж близо центъра. Çık öne, çık öne, çık öne. Orta sahada çık öne. Getir onu gidelim. Batu. Добре си. Владее да не му я подавай. Batu ortaya gel, Batu. Давид гони. Дълбоки трябва да включи. Пас! Пас! Няма как да му я даде. Да си го затворили, той трябва да преди и тогава да я даде. Това не можа да... Това е четвърта добра проява.
Ради проби, нали? Марти, що сте двамата един до друг семо, бе? Спокойно. Бързо да Влади, бързо. Аре бе, в центъра ти беше сам. Абе защо назад, Къде бе? го върна? Защо назад? Не мисли. Его направиха си сами контратак си направиха. Да. Прави си ситуацията да ги спасява после. Излизай! Марти. Остана си хладно. Хайде, Влади! Влади, трябва да изпревариш вратаря. Той не мога да прецени къде отива топ. Не. Ти ли ми я дай, много му помогна. Ти ли ми я дай. Много му помогна. Пълна ориентация. Влади, няма ти я пуснат да мине. Няма как да стане. Няма ти я пуснат да мине. Ела, Влади насам. Айде, тръгвай Давид напред. Ето това ви игра. Хайде, гони Давид! Да, бе, да, гони. Дай я пас! Идва, Давид, идва! Влади, срещай! Стой в център! Браво, ей! Притискай, Влади! Видя пас! Вземи я, бе! Вземи я! Аре бе, трима души не могат да му я вземете. Не е чак толкова добър. Браво. Цъкаха добре. Разцъкаха ги като... Пета добра проява. Не е добра, това беше упълнена шипка. Това не е добра. Упълнена шипка, аз следващия да не е кажа. добра. Това Графата. 4 добри и една от графата опълчена. Това е да закриеш амбразурата с тяло, нали? Не е да... Александър Матрос. Да, не е с... Да, цъкаш там. По 15 май да игра. 20. Не ми стори, че по 15. Да. Айде, Давид! Да, ще мине Давид, друг път. Пазме! Засада, офсайд. Влади, влизай в центъра влизай. И го върти така, така. Това е. Така ще го завъртиш и освободи Дамянов, примерно. Именно. Добре, Влади, добре. Само не се събирайте, един е като... Излизай, Влади! Натискай, Влади! Трябваше да я подаде Дамянов. Той нямаше кога да овладява. Трябваше просто да я чукне. Имаше време колко да я чукне наляво или надясно. Влизай вътре! Тръгвай вътре! Айде! Ставай! Ставай, ще лекуваме с кебабчета. Емо, зоната си и връщай, Емо! Вади, спи там! Влез в центъра, Вади! Изложи го! Абе, какво правите, бе?
Мамо, край. Вземи я! Притискай, притискай! Идва! Напред, напред! Давай, давай! Давай му, бе! Силно му го изведи, бе! Пас, пас, пас! Играй, Давид! Стой там, Влади! Напред! Вече не издържа. Така, браво, Йони! Не, това не е Йони, това е Митко. Ма не има значение. Отвънка е, Отиваше към ама градата. не, той трябва да си я лови, аз няма съм му казал. В обсега ли ти я ловиш? Няма да правиш преценки до Дали влиза ли, градата, да. в градата, ще стържи градата. Лошо го пуснах. Града? Не, аут е това, не е града, аут. Аут в оная града на голямата врата се удари градата. Да, бе, верно, че ние играем с спомня. Това е аут. Но изведаха си го много. Излизи напред! То заваля. Напред, напред, Емо! Емо, по-хубаво му е дай, Емо. Сега се въртнете с Давид. Не чакай, не чакай! Спечелихме 10 метра. Давид, елам тук, Влади, тръгвай! Айде, Влади! Натискай! Натискай го, бе! Абе, Емо, не го чакай, бе. Емо е бабе. Не, сега го мислеше. Вчера беше... Не, той сега мислеше какво да направи и докато мислеше му я взеха. Спокойно! Hadi. Ya. Hadi. Ya ne yapıyor ya? Абе, тръгни към тая топка, бе, стига си чакал да мине. Това беше... Добър удар беше. Браво. Добър удар, браво. Добър удар беше. Много добър. Веднага обърни в центъра. Центъра, бе, Влади. Браво, нищо, давай. Не, нищо, тук не мога да мина. Gel sen de şey, Yusuf. Vatan gel. Чакай, Емо, чакай. Чакай. Смени прави, чакай. Чакайте да се сменят, после ще правите разместване. Yine üstünüzü bekleyin. Haydi. Hadi oynadık. Hocam çıkarmadan girebiliyor musun? Емил в Ромлена Берия. Haydi oyna. Давай. Добре, Добре. Натискай, Давид! айде, дай притиски вратаря! Виж как хубаво спира. Натискай, Влади! Натискай! Браво! Taşı topu. Влади, спри се! Влади, върни, че Емо си отпуснал зоната. Ъглов. Три ли е били или Митко извади Ъглов? Пак се развали времето. Ben de çıkardım. Bu bana Сухо е за сега. Muhammed ağzını çalkalat. Bana bir bu Muhammed ben bir de şurada çocuğu Karnım çok yanlış Bu Muhammed ya. Bir söz bekleyin bunu da sefer. Bir bekleyin. Ей, това как мина. Yoksa ben atak çıkarım. Çocuklar var ya çocuk olmaz. Yusuf var ya. Oraya. Ama anne sana mı ortakmıştın? Bak benim bir tane ortak var. Sağ yaptım. Orada ben olsam var ya bitirdim. Ver kaç.
Kaç tane atak çıkardı. Üçüncü yarı belki birazcık çevirebiliriz. Minisi в зоната, Кристияне. Böyle girersin. Yusuf var ya, sen de bir tane kaçtın ya. Ама Sen bitirin boyu tutar. Корито си чака да мине топката през защитника. Eren nereden önce girebilir ki? Sen Cemil kaçacakken orada olacak. Cemil nasıl bir şeydi? Orada içeride olacak. Ставай, бе! Ben Muhammed'i biraz bakmaya çalışıyorum. На кой? Стига си се ловил за какво ти падне. Ставай! Какво стана? Не го видна никой. Не видях. Завъртя се. Може да разтегна ли нещо, не Да. знам. Нямаше удар, да разтегна. Никой не го Ben видна. ağladım. Ağladım. Ama benden o kadar ses çıkıyor. Hayır ben bir de ses çıkarmadım. Böyle damlaları. Aynen. Bunlar bana bu ne be? Bir de bizden büyük eşek anlıyor be. Hocaya bilekliği geldiler. Ben çocuk ameliyat getirmiş. Aynen bir şey lan. Lan nasıl çarptılar be? Hepsinde bunlar var. Böyle. Bak ben böyle. Разтегна ли нещо? С какво? Аз колян, а то много боли, подсечка. İyi oynadık yani. Ben çıkardım. Yani biz günleri orta sahada şey yaptık, öyle çıkardık. Sonra ben ileriye geçtim. Давай, Ради! İçimizi alacak yani. Давай, бе, давай, докато не са дошли. Benle beraber Какво беше сега това? Ходи си. Май е добре, момчето. Не, те трудно мога го пресека. Той е просто много болезнено самия удар. Това е адски болезнено. Давай от другата страна, Ради. Паскай в центъра! Паскай, бе, Ради, не опитвай. Пак! Nasıl açılıyor? Değişiyor. Чакай, смяна е му. Айде, ми играй. Браво, Емо. İkinci yarıda sen yanına gelirse ben üstüne giymeyeceğim. Şu anda sadece 2 kişi var. 20 dakika. Вижте къде са събрали 4 човека на... Bir de şu şey. 4 kişi. Браво! Hadi Yekta! Ver arabasını! Ya çözümce sıktın ya. Offside. Нашата система шути ако мине. Айде, Давид! Лошо му е. Той не я даде. Той не я даде, той Той се отърва от нея. Опа, взете е вкара, бе. Късмет, всеки удар е гол на център. Да. Hocam kaçı değiştirin ya. Ценов за 2 дни 100% ефективност. 2 удара, 2 гол. Пета добра проява, нали? Или 6. Да, не е броят добри, защото имаше 20 варианта да го продължи без да... Geldiğimde Burak'tan hiç ümidim yok. Той миличкият вратар мислеше, че излиза този това. Не. Въгъла си му беше... Не мисля, че излиза. Въгъла му беше той. Просто се опита се разтегна. Richard'ın Давид пада и рита. Какво прави? Падайки рита. Нарушение. Ей, конче!
Да, това беше добра пренасенка. Хубаво спираме. И той хубаво е, опита да я продължи. Хубаво опита да я продължи на където... Sen öyle biçim at. Öyle vuruyorum ayağının arkası kalkıyor. Abi geri oynama ya. Ayağının arkası kalkıyor. Şunlar böyle mesela Ей! Ох, леле! Удари я, бе! Удари я, но просто... Аз не можах да видя. Удари я външната част на крака. Резултата не знах. По резултата е ясно къде е ударил с левия крак, като е ритм. Външната част на крака. Немо! Немо е или изморен, какво ли? Идвате по-бърз, но мислиш, че е муден, бабене. Абе, тръгни към топката, бе, Давид! Ради, ти си! Добре, добре. Вместо да я овладее, Заваля. той ярите в Ради се е тъч. настървил много. Браво. Ради винаги е настървен. Не, беше малко... Той имаше болки. Аз се е настървил много, даже... Мале! Как ме омекотихте? Добре, че е поведен, не е бива. Абе, стига сте бягали от тази топка, бе! Скачат повече от... Скачат като топка. Центъра! Ради, шут! Шут, Ради, браво! Браво, Ради! Ще да подавата. Не, за самочувствие. Тази ситуация ще подадат в коридор, нали? Имаше на друга не може. Bizdeki şu an kaleci değil. Sence onu nasıl yemedi? Спри си я! Sen oynamıyorsun. Bakayım 3, 4, 5 olan oynamıyorsun. Ne yapıyorsun? Üçüncü yarı çevirdim. Hop oğlum bu. Това практически им е втори удар. Нали? Втори удар. Първи във вратата. Първи във вратата. Може би имаха ни два такива... Страни. Да, дето не мога да се каже, ударили, целяха. И не е грешката на вратара. Идва! В центъра, Ради, в център! Oğlum, ayağın ne uzatıyorsun ya? Geriye sarsana da otur. Otur, yere otur, otur. Kaleci. Ahmet, oturun lan. Çok iyi lan. O güzel olmuş. Я Смитко. Oturun, evladım. Yakup, otur oğlum. Аре бе, Давид! Не, в Истанбул до вечера се прибира. Мулти съм дълнали. Добре, ще се обада преди обед. Добре. Добре.
Си е комично вече. Да, има нужда от такива моменти. Чай сега, играме футбол, не играме сълза и смях. Йони! Що Марто на гредата, бе? Давай! Те се сбутаха един в друг. Стана студено, бе. Марто! Това си беше Балтия. Класико Балтия. Браво, Вили! Не, Вили го пресече това този път. Значи ще е застанал добре. Той като застане добре... Аз съм на момчета. Истанбул беше добре. Да, но реакцията си беше... Това не че е застанал където трябва. Те да си правят добри пасове, нали, да им ги пресичаме. Абе, автогол ще си вкарате, бе. Това не беше ли Дуспа даже? Извика този път. Авантаж, стига си мрънкал. Няма ръка. Она, не, аз свирихме и тази няма да свирим. Всичко това е... Сега от 3 метра не може да си направят пас. Браво, Сашко! Браво, Сашко! На Яворе земята.
Сам си. Пак чакай да му настъпат главата. Пак не се пазиш, момче. Аре бе, Марти, тръгни към тази топка. Мане как му нагласи. Тази дистанция няма или че я хване каквато и да било друга. Градът ще я хване. Колко не си. Sen nereden biliyor? Evet. O girdiği an nereden biliyor? Ver coşku, ver. Какво даваш там, бе, Били? Какво на кого? Паване. Браво! Браво! Браво, почти извади, браво! Ох, леле, ще го контузиш, бе! Сачко, ще го контузиш! Хубаво, много хубав извеждаш. Ама още по-честно казвам, още по-хубаво ще да бъде това момче, дето не се отказа и гонеше до последно, то беше успял да избие. Защото ми не се отказа. Видя ли докъде е гони, почти да стигна. Yine biz kazanıyoruz. O zaman kaç oluyor? Yine biz yeniyoruz. Evet, yine biz yeniyoruz. Daha yenilsek bile yeniyoruz. Bu erkekler. Bilekliği bana versin. Benim zevkim yavaş yapsan yine direkt köşeye var. Bu gol normalde yenmez. Direği de bırakmıyor. Hep beraber. Днеска не се обеше ли гласове? Не, играта е далеч по-равностойна, но сам разбираш. Резултатът е далеч по-приятен, иначе... И изпълнението, последното беше много добро. Като другите не ще те случайно. Красимиров, нашата с глава може в... Yağmur yağıyor. Браво. Чудесно разиграва. Чудесно разиграва. Все едно, нищо, че не вкара. Чудесно разиграва. Helal Efe. Efe at. Ера бе, Сашко, 15 кила си над него. Дай Марко, гони го сега! Ох, леле. Браво, браво. Това е гол. Това е мал шанс, ще имаме и такъв пример. Абе, тръгни към топката, бе!
Да. Ами свириха му, защото той го изпусне и после почна да посяга да... И вече беше минал край него. Беше му взел топката и беше минал край него. Напротив, трябва да, според мен, да говориш с него да ги изправи тези неща, защото той се притеснява да посегне, за да не ги нарани. Това е нова ръка, другото, което гледам, че го е страх да посегне, да не го... Връща си крака, примерно, което не може да е страх за собствения му крак, защото... Айде бързо бе, фърли го това и да бирай. Ако ще ви ги тия ръце, бе, влизате да играете. Айде с глава и отиграй, бе! Сприя! Браво! Браво! Имаше идея, ама добре застана момчето, където трябва. Не там, не там. Иначе Крестимирови е добре. Вико! Браво! Hadi ya! Enes ben senin gibi Аз даже мисля, че е отвън, обаче дава тън. Да бе, да, явно отвън. Ме ми си видя, че отвън е, би. Влади му е взеха. Ailelerine mi geldiler? Aile yok, öldü mü? Браво, Емо! O benim de sesim kesin. Браво, Емо! Друга 3 гола по сега. Да не знам, първите два там... Играй, Влади! Браво, Сашко! Гол! Не отбеля да го фана. Колко е резултата? 4-2.
По мои И дали това един Митко сам спаси, нали, вече си го спаси съвсем той, нали, удара не беше. Това вътре ли вънка беше? Вънка или вътре беше, не разбрах. Вътре ли влезна или вън? Копка ли? Не е вътре. Не е вътре, нали? Не е ли Не. Да, да, между... Те, нали, Да, и то трудно се вижда понякога. Браво, бе! Гол в глава. Тя се върна от мрежите. Да, от мрежите се върне, защото са даже две мрежи там. Гол, прекрасен. Оставен сам. Фал свири. Аре, връщай ли се, бе? Браво! Си изравнат, ако не свърши мача, не знам колко има още. И ти е напред, бе! Не насам, бе, и глупак! Виж как здраво се борят, браво! Давид, върни се назад! Браво, види! Само че всеки корнер е опасност. Абе, отзад има двама зад митака, бе, фанете ги, бе! Добър баш беше. Biz yendik. Зле играхме. Adamlar yendi. Adamlar yendi. Ne avarajı. Зле играхме. Önceki maçları toplasan biz yendik. Добре! Наистина добре. Играли се добро, но са Много немали добри шанс. ваши. Ваши добри, по-добри. Играли се добро, но са немали шанс.